Честита нова година на всички. С какво настроение може да тръгваме? Така, мисля, че нашите футболисти са заредени с енергия, така да направят една добра подготовка. Аз им го пожелавам лично и се надявам да свършим работата. Това е първият подготвителен период. Е така доста сложен за тях, тъй като има доста трудни тренировки, в които трябва да се влагат тренировки за сила и така. Често около новогодишните празници след почивка на футболистите зимата се говори за килограмите. Има ли проблеми с някои от вашите футболисти в момента? Проблеми с килограмите. Нормално са. Какво сериозен ви съперник в подготвителния етап? В последния етап ние нямаме сериозен съперник, имаме само една контролна среща и тя в края на лагер. В следващите? Като дойде ред за този, за следващия лагер, ще се убедят и противниците. Имаме силни противници. Вярно ли, че с Рубин Казан ще играете? Да, вярно е това. Датата не уточнява точно, за да я убедим. На този етап взимате доста млади футболисти, едно ново попълнение, португалец Нуно Пинто. Притеснява ли ви нещо около селекцията и смятате ли, че ще я направите на време, имам предвид? Надявам се, не искаме така да си мислите, че ние изоставаме в селекцията, тъй като искаме така да намерим точните играчи, които да отговарят на нашите изисквания. И затова не се мисля, че изостава отбора, като до сега сме ангажирали само един футболист за Левски. Надявам се да намерим още поне 2-3 играчи, имаме време така да реагираме. А близо ли сте до това да ги намерите? Смисъл напреднали? Да, сме в контакт, сме с играчи, с менеджери и така нататък. Постове? Постовете са различни, няма да ги обявявам. Така, че... От коя страна? Моля? Коя държава? Не са български играчи, така че... Ясно е, че зимата много трудно се привличат състезатели в този трансферен прозорец. Притеснявате ли си, че ако закъснеете малко с тази селекция, те няма да имат нужното време за адаптация към отбора на Левски? Проблем, който се видя и миналата година с селекция, т.е. лято. Сега да го кажа така, че не се притесняваме, нали? Ще бъда много смел, нали? Мисля, че най-добрият вариант за нас беше да сме окомплектовани, нали, за всички лагер сборове. Това няма как да стане. Така че, за съжаление, ще търсим останалите играчи в възможно най-близкото време да ги уредим за отбора. 6 човека от школата пътуват с отбора. Това подарък към тези играчи ли, или наистина имат качества, за да разчитате на тях? Мисля, че тия играчи имат добри качества. Просто момента, в който те се присъединяват към отбора, не е много благоприятен за тях, тъй като те са така, все още млади играчи. И виждате, че, нали, нашия отбор е в трудна ситуация сега, така че не е много удобен момент за налагане на млади играчи. Но ще се постараем да им помогнем с каквото можем. Да... Доста шуми около ръководство на клуба. Кой е шеф? Иво Тонев, Георги Иванов? Какво се случва? Това на вас лично влияе ли ви малко по-странно състояние? На мен лично не ми влияе, но не мисля, че и на играчите това нещо влияе така силна степен. Но тия размествания, знаете, че имат някакво влияние все пак психологическо над отбора. Този ред на мисли, Георги Иванов го няма днес, най-вероятно няма да пътува с отбора. Каква е причината? Ще наблюдава. По работа остава Георги Иванов с Тонев. Ще се присъединят към лагера в следващия ден. Смятате ли, че с една добра подготовка ще успеете да устраните собствените в играта на Левски и ще успеете ли да се преборите за титлата? Надявам се искрено. Сте с двама на паузата, двама играчи, възможно ли е с други това да стане? Възможно е, да. Възможно е да се разделим и с други играчи. Но тия играчи, с които искаме ние да се разделим, са с договор и вървят тежки разговори, така че за моя радост не ги водя аз. За какво става въпрос? За останалите, които
трябва да бъдат освободени от отбора. Как ще коментирате допинг скандала с ЦСКА? Няма да го коментирам въобще. Няма ли някакви притеснения за вашия отбор? Не мисля, че трябва да имам. Като заговорихме за скандали, какво се случва с Мариан Огнянов? Взехте ли някакво крайно решение? Крайно решение не сме взели, той за сега е отстранен от отбора, така че ще има и крайно решение. А облегчи ли ви тази ситуация вас лично? Мене лично да, тъй като той е един млад играч, който трябва вместо да ходи да... Айде колеги, благодаря ви. Да прави такива изпълнения, по-добре беше за него да се мъчи така, да се налага в конкуренцията, за да влиза в основния състав, вместо да прави такива глупости.